Ето тук нощувахме в град Шипка на паркинга на храма. И от тук потегляме посока Етъра. Разбрали сме се с останалите да се чакаме долу на пътя. Паркинга е супер, като изключим огромните черви, които са навсякъде. Храма е невероятно красив. Събрахме се и потегляме. Това е като град на тролове. Като Елза. Като на Елза, точно. И сега тук, хоп, тролове. Няма да не са изпекли зато. Има гиврек, има Гладна ли? някакво милинка. Спомняш ли си, мамо, тук? Когато идвахме на Лазаров ден и беше облякана с носия. Отдавна не бяхме идвали на Етъра. Къде си седнала, мамо? На една дървена пейка от едно време. Тя е направена от дърво, издълбано според мен. Да. Кората на дървото, това е кората на дървото и това според мен са Това си... купени. Не, направено. Да, от дърво. Другите нещо бързат май. Стървахме ги. Голямата работа. По-бавно Бързаци. Гледаме. Тези ли ти харесват или съвременните къщи повече, Ади? Тези. Искаш такава да живееш? Да. Не ми пука, че е бил по-труден живота. Какво е това? О, Пъзъл. игра. Да, игра. Виж колко е. Менците. Как се играе? Мирише много специфично. И аз искам да живея в такава къща. И къщите са съседи. Ето. Да. С пояс да се пуснеш по това. Ето там доле. Кажа ми. Минавам през това и идвам. Ето тук съм панда. След това. След това към летата и продължавам нататък. Тръгваме от Етъра. Беше много приятно, почти нямаше хора. И се отправяме към Соколовски манастир. Хареса ли ти ми те Етъра? Да. Я кажи. Морков. Хареса ли ти? Да. Браво, мама. После като направиш това красивото, което сега заснимаш, да ни отбележим, да Кажи ми излезем кое ние да там. снимам. Добре. Снимайте тук водата. Водата не е за снимам. Това е един от любимите ми манастири. Знаеш как се казва, мамо? Виж го. Соколовски манастир. Соколовски като сокол. Ами това е скол. Мамо! Идете на камерата да си покажа, да снимам нещо. На баща ти? Той не се го взело. На толкова хубаво място е църквата. Но зимата не работи и не може да си запалим свещички.
Кой прави чешмата ми те? Майстор Колюкич. Не Колюкич, това майстор Колюкич. Ники, с розовата раница си супер. Ядем Какво ядете? Какви са тия неща? захарно петле, захарна близалка. Захарно петле, ми то не е останало на петлето, главата я няма. И опашката. Къде са им главата и опашката на петлетата? А сега, Ади, в кой град сме? Габрово. Сега сме в Габрово. От тук се запътваме към Боженци. И след това на друго място. Захарно петле. Захарно петле. Да. Хареса ли ви Соколовския манастир? Да, искам да... Хареса ли ти манастира на теб, Мите? Да, искам да ми направя снимка. Чакай. За сега времето е с нас, макар прогнозата е дават много лошо. Мите, така от тук. Всички се нахраниха. Кон ли си, самолет ли си, какво си? Какво си ти? Кончо. Сега ти си моя екскурсовод. Къде сме, Ади? Боженци. Така. Другите хапнаха добре и се отправиха към кемперите. А ние ще минем така през тази красива уличка. А къде ще води до кемперите? И да ни води. Знаем откъде е да се върнем. Боженско. Ханче. Така написано. Уникалният път, по който ни прикара навигацията. Почти път няма на места. Тук направо си стана супер пътя. Широк, голям. Но момчето каза, че имало още повече дупки. То преди малко нямаше път, нямаше асфалт, той си беше черен. Ще видим сега откъде ще минем. Поне е красиво и слънчево. Макар пътя е страшно тясен. Много хубаво, това е каньона на реката. Голямо движение, бе. Направо. Като този път. Аз тук ще ми наточим и изчакам. Ето го и него. Не, мамо.
Много хубав водопад. Но ако пътеката не е подходяща за малки деца. Дали си има табелка. Ето тук ще спим. До водопада не ставаше и влезнахме в поляните на селото. Чакай да идвам вън, ще пишкаме на тривата. Готова ли си с домашните? Да. Значи имаш право да излизаш днес. Крави. Кравичките, да, мама. Имам право да излизам. Това ми е цялото за домашна. Това ти е по математика, но аз съм ти приготвила още задачи. Малко. Днеска времето не е с нас. Дано да е облачно, но да не вали. Голямо чудене, на къде да тръгнем заради времето. Имахме два варианта. Или към Ловеч и след това Луковит, или към Варна. Ади, на къде решихме? Варна. Варна, да. Сега в началото ще сме към Търговище. Мите! Готов ли си за път? Ето. Вали. Вали. Чакаме се да сме готови всичките и тръгваме. Трябва да видим някъде и вода да налеем. Спряхме на водопада. И тръгваме надолу. Отново сме доста хора. Потегляме нагоре отново. Ще минем през Мадарския конник. Най-вероятно. И продължаваме към морето. Мамо, виж, цялата поляна ще пива светля. Да, мамо. Много е на такова, ли? Каква е този знак? In 600 meters, turn left. Пътят е затворен. Табела има. In 600 meters, turn left. Ето, пристигнахме. Да, стига пробвай. Браво, мама, стига, мама. Не ги прави късички, такива дълги трябва да са. Айде, че изпуснахме групата.
кажа, при влизане и при излизане, моля с поклон да си Навеждайте се. Особено някой. Особено някой. Който желая, нека да влезнем. Това е последната къща от каменната епоха, която така с вас ще разгледаме. Може да видите, има едно легло, за да е пълна експозицията, да не се чуят децата, ама къде се спи. Сега, в следващата къща ще ви покажа моята касичка от това време. Деца, имате ли си касички у вас? Да. И какво слагате вътре? Парички. Добре, отиваме в следващата къща да ви покажа как изглежда моята касичка в това време. Намираме се в каменно-медната епоха. Като дъщеря казала, че обича своя баща колкото султа. Нейният баща ни е разбрал, казал ти не ме обичаш, нали, изгонил я от царството. Обаче случило се нещо. Султа изчезнала в цялото царство. И тогава всъщност владетеля разбрал колко много го обичала неговата дъщеря. Тогава той разбрал колко е ценна султа. Така че първите парички виждаме пред нас. Прието е да се казва първата разменна монета. Няма още монета. Най-вероятно султа сме я поставили в торбички. Най-горе се качваме. Стълбата е тук в дясно. Заповядайте. Качваме се нагоре. Я да видим горе какво има. Давайте малко. Така, влизаме в тази зала. Има бейки, ако някой се е изморил, може да се е за масло. О, бейките и масите. Това е нашата зала. Който се е изморил, сяда за мъничко да си отдъхне. В средата е хубава колона. Влезте и погледнете нагоре. Ще видите извита каменна стълба, която отвежда на повърхността. Хубавата колона показва символиката при преминаването от света на хората в света на боговете. Има съндъче, деца. Тук едно съндъче има. Какво ли има вътре? Кой ще дойде да провериме? Я да видим децата. Я да видим какво има това съндъче. Мене да се пробва, ще ми ключа да го отворим. А другата ниша искам да покажа на възрастните друго съкровище. Виждате пред вас богът на виното. Богът Това вика много страшно. Важно, че се качи. Много Айде, платише. Димитър ще излита. И за какво ще разплати? Ще държите цялото време. Ти видя как го метна Николай? Коля ще излипа. Носа нагоре. А, така. Браво. Сега като дойде Ади. и се качва. Видя ли го как се изпада? Много изпада. Това е каравана, която се дърпа мама от кон. Това е каравана. Мале! Аз такова не съм виждала. Коки, снимай го отстрани, мога да сложа. Ма къде има и туалетната? Но и нашите каравани имат туалетни. Ей го храста отзад! След това виждаме две юрти. Заповядайте да видите други преносими къщи. Това ще си ги знаете, но все пак да видим юрта отвътре. Другата също може да влезете. Гледам, че сте много пъргави. Пъргавел? Еми много е уютна. Да, между другото е топличко вътре. Ма юртите са в селка. Не може тук там разгледа. Ама вие не сте си всичките заедно. А те подобни ли са? Да. Браво, браво. Благодарим много. Моля. Не може ли да ми пи?
След спиране масата се разгъва за отрицателно време. Паркирахме на един паркинг в Албена. За 24 часа ще платим по 6 лева. Защото в Кранево до морето беше много студено. Той тук има мъгла, но поне не дух. Наспахме се. Пият кафенце и след това потегляме. От тези мъглини може да видим моренцето. Студено ли? Колко? Ей! Ще ми така да изплаши гаргите. Много ми дува, много чудо, много нещо. Беше втично скочна. Да, честно. Чекай да снимай малко. Не, скочи. Сигурно. Но не е с глава. Всички се наредиха за снимки. Времето се оправи. Мите! Мите, какво гледаш? По пътя на козите, Ади! Ади не. Студена се пипнах. Пипнах. Ади. Тя тази е топла. Мите, тя тази топлата тема. Мите, Моята, така ли? А кой каляк? сега ще отидем там. В Лидъл има. Ето виж големите дупки там. Където минава Ади, пистери. Иска да слезна там. Къде да влезнеш? Дупка. От тук мини. От тук, мамо. От тук. Може ли да влезна в дупката? Сега ще видим. Може да има нещо вътре. Дай. Давай. Аз ще ли да влезна? Да надникнете. Само лекичко е така в началото, защото е много мръсно. Ехо! Ти разбра ли къде си в момента? Носовия? Не. Нос каляка. Нос кояк? Не е нос кояк. Айде, давай след другите. Давай след другите. Ами то само Габи е толкова висока, че да успее да го види, мамо. Аз нищо не виждам. Мите не може, мамо. Хайде. Това е дупка, Митко. Долу. Как то не може да слезне? Това е кладенец. Какво ще кажеш, мамо, за водата? Супер. Харесва ли си? Да. Цвета й? Да. Били поплувала? Били поплувала, мамо? Да. Сега? В това време? Не. Кога? Лято. Само лято? Сега студено ли ти? Да. Ми на мен е малко хладно, ама е толкова хубава. Излизайте. Да ни падне някой камък. Искам и аз! Къде застана? Да се подпореш. Стойка. Всички сме долу. Къде е банкет? Сега ще ядем и ще пием. Арката искам да фаниш. Да.
От всякъде снимат. Ето сега се тръгваме от нос Калиакра, но се наредихме един по един да налеем вода. Тук след бариерата реално има и чешмичка, в която може да си напълним резервуарите. Входа за нос Калиакра е 6 лева за възрастен. И безплатно за децата. Да, и безплатно за децата. И безплатна вода. Кемпер горе-долу е подреден за път. С нощи нощувахме на някакъв паркинг преди плаж Траката ли се казва, не съм сигурна. Тук. Четвъртия кемпер си тръгна. Останахме 3 и сега ще ходим на делфинариума. Вижда се моренцето. От всичките дни днес времето е най-лошо. Няма голяма мъгла, но е студено и влажно. Но ти е добра идеята. Много е добра. Тата, виж какво направих от гумите. Я? Писта! На гумите се не направих път. Виж. Това откъде е? Направих се. Виж тока докъде ни е. Какво чакате? Делфини. Делфинариума сме. Хода за делфинариума е 100 лева за семейство с 2 деца. Камила, виж как се разхожда, мама, Камилата. Дай му да е, подай му торите клубна или няма такова. Айде, разпъни са. После няма да има. Виж ми му даде. На какво ти прилича, мамо? Какво си безживотно? О, чак ръмжиш.
Страх ми. Габи. Мите и аз не мога да стигна до там. Ади стига толкова. Ади дай сега да дам на Митко да даде и той. Ела. Ето ти. Чакай ми да направи място. Дръж чашата, защото той е кълве здраво. Айде. Дръжиш ли? Айде. Давай. Айде, стига толкова да има и за другите. Ма това може да си приточи главата до нас, Никол. Кръслева. Не е кръвас. Махайте до това. Не са пазил, те. Мале, го сме много си напакали. Ади, да ни ти отгризи носа. Побили! Идва още един! Тате, видя ли как мостена? Да. Бой се. Праща. Ние сме братовчети, да знаеш? Ма виж и мънинкото е с голем корем, Никол. Бозе. Такова увиснало Още е. на манинко, виж го. Гошо, Гошо! Гойша! Айде за Коледа, бум-бум! Да, пак кошка. Виж ги. А то бебето отгоре на гърба. Едно назе. Гаде, виж ги, он е едно върху друго там. Мец. Има си и Много пухкава изглежда. Как дебни зад тревата. Гледай. Къде си? Майци. Така. Много си красива. Моли, какво си красиво животно. как се казва? Да, мам. Бащо. Вите. Николай. Виж носа къде го правите. Какво намери там? Ще ми направи ли нещо, Никол? Му дам. Тяхната се ползва с зелени. То завалят е много скубан. Много зле. Около ушите особено. Той виж, че козната му е съвсем друго, виж на другите. Той къде е козната. Дръпни го, че ще се навиде. Виж колко са високи тези антилопи, мамо. Аз съм си ги представила доста по-малки. Дай си ръката. Не, дай да бягаш. Чакай. Леко превалява. Добро утро. Не е спрял да вали от снощи. Давай. Представяш ли си, Ади, има страни, в които нон-стоп вали? Искаш ли да живееш на такова място?
Ни изкарахме късмет днеска с времето. Нали? Да. Ама ние бяхме подготвени, че ще ни вали на тази почивка, защото си го даваха навсякъде дъжд. Нали, мамо? Да. Много си готино. С моя дъждобран. Много хубаво е направено, мама, тук. Може би от всичките места, на които бяхме, тук най-ми хареса за нощувка. Лятото сигурно е още по-хубаво. Пречи му най-долното копче. Добре. От чего? Ето, така, готов си. Да. Което разсъптено е така. Само беше. Патки ли плуват в морето? Удобна ли, Ади, беше люлката? Не. Тя е само за кръста, мама. Ади, какво си намери, мамо? Телевизионната снимка. И аз си намерих. Ади! Ха-ха-ха! О, мите, твоите са огромни листа. Тата е тяга! Видя ли? Това е последната ни разходка и се прибираме към Пловдив. Останалата част от групата даже се тръгна заради лошото време. Ади, Ники, приключи. А? Приключи, прибираме се. Прибираме. Няма как.